помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Още веднъж добре дошли. Тази ситуация ви е добре позната, така че нищо ново не се е случило. След като отстранихме леките технически проблеми, да ви приветствам отново с добре дошли тук. След като ние не можем да отидем на Европейското първенство, редно Европейското първенство да дойде при нас. И това става благодарение на Carlsberg, който е основен спонсор на този шампионат, както много добре знаете. А в този приятен преди обед ни предстоят още по-приятни неща. Първо ще научите резултатите от две много любопитни анкети. Мисля, че ще можете да ги използвате по най-добрия начин. Разбира се, след това ще има много забавни игри. Ето тук на тази стена, която е зад гърба ни. И естествено, когато става дума за Carlsberg, накрая ще пием бира, при това от най-вкусните. Така че настроите се за нещо наистина много приятно. За да не губим излишно време, да започнем с ситуацията с тези две анкети, за които ви казах. И двете вярно ще представляват интерес за вас, защото като хора, които отразяваме всички ние Европейското първенство по футбол, тази информация би могла да бъде доста полезна. Така че първо ще помоля господин Камен Алексов, който е маркетинг директор на Carlsberg България, да ви разкаже за едната анкета и след това ще продължим. Заповядайте, господин Алексов. Благодаря, здравейте и добре дошли от мен. Преди да разкажа за анкетата, искам няколко думи само да кажа за Европейското първенство по футбол, което тече в момента. Това е нашия най-важен, нашата най-важна асоциация, нашето най-голямо спонсорство. Започнахме през 1988 година с първенството в Германия. Това ни е шестото подред и нямаме никакво намерение да се отказваме или да спираме. Единствено се надяваме след 4 години, ако правим и като правим такава среща, да можем да имаме и България на финалната фаза на първенството. И сега накратко за анкетата. Аз ще ви разкажа за анкетата, в която взехте участие вие, журналистите, с вашите експертни мнения и прогнози. Много от вас сигурно са попълвали анкетата и така резултатите се надявам да ви бъдат любопитни. Най-важният въпрос, вероятно, който вълнува всички, е кой ще бъде шампиона на Европа. Според 34% от вас, това вероятно ще бъде Германия. Някакси не беше изненадващ този резултат, доколкото германците винаги са един от големите фаворити. Започнаха и много силно представането си. Второ място по вероятно за спечелване на титлата, вашите отговори дават на Португалия. Резултата им е 19%. Португалците имаха уникалния шанс преди 4 години на собствен терен да спечелят това първенство. На два пъти не успяха да победят Гърция. Вярваме, че са си взели поуки и при всички положения отбора им е много по-силен сега, отколкото преди 4 години и това се е отразило във вашите предпочитания. На трето място с еднакъв брой предпочитания, 10%, са Испания и Италия. Испанците направиха невероятен старт на първенството, докато италианците започнаха трудно, но пък поне откакто аз изпомням големи първенства, за италианците това е нормално и те винаги, въпреки трудното начало, успяват след това да постигнат запомнящи се резултати и представения. Втори въпрос, който бих искал да резултатите, от който бих искал да споделя с вас и предполагам, ще ви е интересен, е вашето мнение за отношение на голмайстора на първенството. Тук вашите предпочитания бяха много и концентрацията на отговорите не беше толкова голяма, както в случая с очакванията ви за шампиона. Пак не е изненадващо, вашите предпочитания са за Кристиано Роналдо, който безспорно прави феноменален сезон. 21% от вас смятат, че вероятно той ще е голмайстора на първенството. Въпросът естествено е доколко тежкия сезон в Манчестър Юнайтед е изчерпал силите му или не. Втори резултат с 15% от вашите предпочитания имат Лукаш Подолски, Мирослав Клозе и нашия любимец Фернандо Торес от нашия Ливърпул.
Друг интересен въпрос в анкетата, който мисля, че така се получава любопитно, е изненадата на първенството. 43% от вас очакват това да е Русия. Старта на руския отбор на първенството за сега не е много силен, но пък те са направили само първата си крачка в първенството. 24% пък от вас очакват големите разочарования да бъдат Италия и Франция. Италианците, както казахме, започнаха слабо, но пък да се говори за разочарование, може би още прекалено рано. Интересен аспект на анкетата е къде вие си представите, че би се представила и как би се представила България, ако участвахме в това първенство. 84% от вас смятат, че нашето участие би се ограничило в груповата фаза. Една реалистична прогноза с оглед на представянето ни в квалификационния етап. 10% оптимистично смятат, че можехме да прескочим груповата фаза. А един от вас дори смята, че българският отбор, ако се беше класирал, имаше шанса да поднесе изненада и да стане шампион, може би по начина, по който Гърция изненада всички преди 4 години. В общи линии това са нещата, които смятаме като основните теми в вашата анкета. Благодарим ви за участието. 70 от вас се включиха в анкетата. Естествено, ще направим среща след края на първенството, където ще обобщим резултатите и ще видим колко от вас са дали верни отговори и до каква степен е имало смесване на желаното с реалното. Сега Анастасия Станчева ще ви разкаже другата анкета, която беше направена сред феновете на големите спортни интернет сайтове и дава другата перспектива.